Здравейте! Със своя указ президентът Румен Радев насрочи за 26 май изборите за членове на Европейският парламент. Денят е неделя и е третият от почивните дни покрай 24 май. Вицепрезидентът Томислав Дончев заяви, че никой няма намерение да намалява пенсията на нито един български пенсионер. Той допълни, че правителството има амбицията да осигури над 53 милиона за великденски надбавки. Трима души загинаха, а 1000 бяха евакуирани заради наводнение в Съединените щати. Най-дългата река Мисури преля на няколко места и причини сериозни щети в Небраска, Айова и Канзас. Тези и още новини може да четете на сайта на Информо.